Валерия. Това са най-извънземните деца на света. Това е на 7. Не, той е на 8. Ако това снимаме да прата в YouTube. Да не си посмял. Що мен ще ме качат в YouTube и аз ще кажа. Ама ти обсъждаш. Защото ви имат различни. Естествено. Майка, види мръсни му. Подаряваш ли ми го, Майя? Да. Мама, подарих на котите ми. Опа. Най-извънземните деца на света. Сега ще пратя в YouTube. Айде да бягаме бързо. Айде, снима гласа да качам в YouTube. Айде. Майка ти позволи ли, че? Не, но мога да Къде ли YouTube-а? Ей, всяката жена ще да види. Бягай. Бягай, Гойче! Това са най-извънземните деца на света. Те са Валерий и Калоян. Те само псуват. Да. Той са най-тъпите деца на света. Моля ви са деца, не играйте с тях в казанлък на парк Розариум, а не играйте, ако ги видите. Да, само ги игнорирайте. Да, ако въпсуват, казвайте. Да се гледат работата и да се бъркат в газол. Дай да пишката. Има ли още секунди? Да, има. Значи? Бягайте от тия лайняри. Да. Ето ги. Много са надалеч. Нататъка са. Просто няма как да ви ги покажа. Прекалено са нататъка. Ние бягаме към малката площадка сега. Да, и ние бяхме към... който го казва на себе си го говори деца. Ние сме вече към малката площадка. Отиваме и бягаме с всички сили. Пазете се от тия лайняри. Слушайте така, каквото приказва. Той са най-извънземните хора. Валерия, оня където псуваше и Калоян. Те са най-извънземните. Да.